Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала ми. Днес ще ви запознаем малко по-отблизо с хайлайтера на Makeup Revolution. От известно време използвам този продукт и ще ви споделя положителните и отрицателните страни на този хайлайтер. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Цената на този хайлайтер е 10 лева и 50 стотинки. Поръчах си я от Enzo BG. Общо има 4 нюанса от този хайлайтер. Моят е Peach Lights. Останалите нюанси са Golden Lights, Pink Lights и Rose Gold Lights. Получаваме 7,5 грама в здрава стабилна опаковка. Самата опаковка наистина е много голяма и почти покрива дланта ми. Този хайлайтер има хладен блясък, отразява по-хладен розов тон в светлината. Мисля, че самият продукт е по-плътно пресован и ако искате по-изразен забележителен блясък, ще трябва да нанесете няколко слоя. Този хайлайтер придава свежест на кожата и естествено озарява скулите, не е натрапчив, подходящ за ежедневна употреба. Може да се използва от всякакъв тип и цвят кожа. Ако сте от тези, които не обичат тежкия грим и само искат да подчертаят естествената си красота, този продукт е за вас наистина, но според мен в никакъв случай не е подходящ за вечерен и по-официален грим, защото ще остане прекалено естествено върху скулите. Аз, например, обичам, когато съм с по-тежък грим, искам хайлайтера ми да има вау ефект, направо да блести. Ако сте фен на по-наситен хайлайтер, този продукт няма да ви хареса, но ако си падате по естествения грим, ще ви допадне със сигурност. Аз използвам този хайлайтер в ежедневието си, слагам си я върху скулите и във вътрешното ъгълче на окото. Също така и под веждите. Дава естествен сияен блясък. И да, ако харесвате малко по-естествения блясък, по-естествения грим, 100% ще ви хареса този хайлайтер. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Това е за сега. Чао!